шоколадче и едни прекрасни дечица им дадоха водичка да си пият. 100 години Луфтханза. Ето това е водичка от Терминал 2 и ни позволиха да се качи. Позволиха ни да се качиме от ръкавите, а не пеша или с автобус. Направо трябва да си го запишем. Седалките са удобни. Доста тънки. И така ще продължим от следващия полет.